Мала господарю, изпрах всичките ви мръсни якета и избърсах праха на всички дрънкулки. Това не са дрънкулки, а храна. И трябва да стоят в хладилника. О, разочаровах ви, мала господарю. Ще се старая повече. Не се старай за нищо. И не съм ти малък господар. Нека ви бухна възглавницата. Мала господарю! Мала господарю! Не се доближавай до мен. Зад мен непрестанно върви. Обръщам се, там е, нали? Добре поне, че дистанция спазва. Подрежда ми шкафчето, но по стила ми пода с бельо. И преди да си легна, помощ пак ми оказва. Не, май сценарий позна, като в изтъркан сериал. Той казва, длъжник съм ти и няма да спра, май от него сега няма да се отърва. Финиас, Фърб, спасих Бюфърти заради закона на побойника, сега той е мой слуга. Това ме подлудява. Трябва да ми помогнете. Добре. Ще накараме Бюфърт да спаси теб и ще бъдете квит. Но как? Фърб, знам какво ще правим днес.